за тази новина и кой не би се радвал, че ще плаща по-малко данъци. Каква обаче ще е прогнозата за тази година при високите цени и инфлацията, които наблюдаваме? Това сега ще бъде тема на разговор с икономиста Кузман Илиев, който вече е в нашото студио. Добро утро. Добро утро. Както каза и кмета на Пазарджик, той по-скоро е оазис и изключение, защото всички други вдигали данъците. Как е възможно там пък да падат според вас? Браво. Това означава все пак, че има някакво добро управление на оскъден публичен ресурс и е най-правилното нещо в условия на криза. Защото ако искаш в условия на криза да излезеш от нея, ти трябва локомотив, който е стабилен, който движи. А това са наистина частните инвестиции, предприемачите, които да те изтеглят. Иначе се плъзгаш по една малко опасна, така да се каже, плоскост. Това, например, на държавно ниво, както бяха се засилили, между другото, сега в рамките на този парламент депутатите, да теглиш дълг отвънка, ама скъп, много скъп, да го наливаш, харчайки, получавайки статистически някакво все пак движение, но реално това не са устойчиви инвестиции. Това по-скоро е моментно купуване на време. Ето това е нещо, което не трябва да се допуска. В същото време пък виждаме други общини, като Кюстендил миналата седмица. Показахме, че там пък рязко се дигат данъците. Тази тенденция според вас по-скоро ще продължи или... Ами вижте, големия губещ, действително това, че ние нямаме добре направена децентрализация, са си общините. Имаше едни много грамотни и добри идеи, според мен, за това част от данъка върху доходите да остава при тях, там където се генерира. Да остава, защото в противен случай какво се случва? Най-големите проблеми са точно в общините, а в същото време те имат най-малко ресурс. Зависи от държавната хазна. Там политическият елемент е много силен. Коя община е наша? Кога предстоят общински избори? И тук това е един от големите залози пред бюджета и пред тези, които ще го правят, тъй като за момента има един чатал над големите рискове. Не се материализираха най-страшните неща да правим дефицит от 15-16 милиарда. И 20 милиарда, къде примерно, един друг. Къде се разминаха тези прогнози? Защото наистина беше апокалиптична картината по едно време миналата година. Тя щеше да се реализира. Така както бяха заложени в актуализацията, нещата вървяха много назле. Може би добре се случи, че нямахме някакво правителство в момента, тъй като си имаше политически формации, които се подхлъзнаха по това желание, наистина, дългово и чрез малко разгул да спечелят политически дивиденти. В момента това безвреме имаше и своята позитивна страна и това е, че здравия разум моментно, пак казвам, това е един четал, който е момент над бясното животно на дълга, беше овладян и нещата останаха в някаква норма. Дори ако гледате на начислена основа, дефицитът е под онези важни критерии, които искаме. 3%, 2,9 или колкото да. Там. По отношение на, просто завършиме темата за общините, това е пътя. Все повече ресурс в тях, все повече свобода те да взимат решения и все по-малко политически елемент. Проблема тук какъв е особено за тях е, че сега като се прави бюджет, трябва да се има предвид, че проектите, които те са започнали, една голяма част от тях, са изчислявани при една инфлация. Сега инфлацията е доста по-висока, техните разходи са по-големи. Тоест държавата наистина трябва да приоритизира много ясно и много добре и да мисли за това дали ще стигнат парите, тъй като парите, за съжаление, може да не стигнат и да видим общински училища, общински болници, ВК инфраструктура или някакви пътища или свързваща инфраструктура, която не може да бъде завършена преди общински избори. Това е голям проблем за кметовете. Те ще се обърнат и ще хвърлят топката някъде другаде. Тоест може да стигне до режимна тока, да кажем, примерно, да стоят на студено, ако не могат да си плащат всичките училища, болници, общински. Неприятни неща са това. Разбира се, при едно разумно и правилно насочване на ресурса в публичния сектор, който е доста голям и доста щедър, това са практически рекордни бюджети, според мен можем да се разминем с това. Реална опасност, която политиците трябва да вземат предвид. И понеже споменахте инфлацията, последното изследване на Евробарометър показва, че 96% от българите се тревожат заради разходите за живот, които имат. До кога ще продължава тази тенденция? Това е най-страшното икономическо явление, инфлацията. Няма по-страшно. Това е ужасяващо нещо, защото то първо прави така, че нищо не може да изчислявате като домакинство и като бизнес. Вие се объркате тотално, правите големи грешки, бизнесите почват да имат големи проблеми, да фалират, това засяга финансовата система. Тоест, наистина на това ниво имате голям проблем. А от гледна точка на домакинствата, това храните ви да са с 25-6% на годишна основа по-скъпи, а реално дори и повече. Това практически горивата да са с 50% по-скъпи. То това е такъв данък, смазваш, че просто цялата данъчно-осигурителна тежест направо си бледнее на моменти пред това нещо и то трябва да бъде усмирено. Два са основните
две са основните причини за това да имаме такава огромна инфлация. И това е когато се печатат много пари, когато произвеждаш малко, защото по една или друга причина пречиш на производството. В Европа генерално, а и тук в България, забелязахме особено примерно с плана за възстановяване, пречки пред създаване на енергоресурси, които застрашават енергийната сигурност и правят нашия бизнес, европейски и български, доста по-неконкурентоспособен. В Щатите цената на енергоресурсите е 3-4 пъти по-ниска. Нормално е да бягат големите фирми и европейските там. Сега обаче за бизнеса предприеха различна схема, по която ще ги компенсират. Четох наскоро, очакват цените да намалеят, т.е. тези компенсации да се отразят в цените в магазините. Реално ли е това или ще имаме спекула според вас? Вижте, компенсацията е последствие на това, че Европа генерално, а и ние, понеже ние сме свързани с тях, няма наистина една грамотно направена енергийна политика, в която да се създават енергоресурси евтини. В един момент българския бизнес... Това е че първо се учим в момента от кризата как да се намери... Ами това е пожарен вариант. Не. Той в някакъв смисъл е нужен, тъй като българския бизнес, пак ви казвам, оперира в една много неприятна среда. Той е почти 3 пъти, 2,5 пъти по-енергоемък от своите конкуренти, а цената на енергоресурсите е много висока. Слава Богу, ние имаме нашите ядрени мощности и въглищата, които искаме да затваряме след 2 години, с което успяваме за сега да компенсираме, между другото, и бизнеса, и домакинствата. Цената е поддържана изкуствено ниска. Хората трябва да го знаят. Но това няма да стане с компенсации, може би временно може да се реши проблема, дългосрочно обаче. Ти не създаваш ли капацитет много сериозен на производство на електрическа енергия, имаш огромен проблем. И това е нещо, което ние сега трябва да парираме в този план за възстановяване, а именно стратегически ресурс като въглищните централи да бъде отложено затварянето, да бъде направено с човешко лице това така наречено зелено преходче, защото с плана за възстановяване, с който ни се дават пари, първо, че те пари са взети на заеми, ние ще трябва да ги връщаме като данъкоплатци. И второ, тя нашата енергетика си ги генерира като изнася ток, тъй като ние сме лидер в Югоизточна Европа. Това, което ни се предлага, е ние да затворим и да почнем да внасяме ток. Да, но пък имаше един момент, в който плащахме повече за издръжката на мариците, отколкото те всъщност генерираха в бюджета. Много сте права. Само че тук има един голям проблем. Това се казва, чисто пазарно те ще отпаднат. Да, когато имаш система за търговия с въглеродни квоти, която абсолютно измислица само на Европейския съюз. И те са изключително скъпи, те ти удрят тецовете и това по непазарен, пак подчертам, непазарен принцип ги прави неконкурентоспособни. Махнете това безумие, което между другото сега ще вкара и отоплението на сградите, и транспорта вътре, 2026-та нещата ще станат още по-скъпи. И нещата според мен са доста по-адекватни. Няма лесничко да минеме без въглища, нефт и газ. Тези неща са тук, технологиите се развиват, нека да стане органично, а не да се правят някакви социалистически в енергиен смисъл неща, да се каже, имаме някаква цел, някаква квота и в един момент да се окаже, че някакви държави като нас, които са относително стабилни, трябва да станат в много тежка ситуация за собствените си граждани, само и само да угодят на някой, който иска да е климатично неутрален. Абсурд. Какво да очакват гражданите в следващите месеци, говоряки за зимния период? Ами, за съжаление, ситуацията не е лека и е цинично да кажем, че ще е лека. Просто да са готови психически да правят обществени граждански натиск върху политиците, да не създават опасна финансова среда. Затова България да задлъжнява и да застрашава борда си. И под никаква форма да не предаваме националния си суверенитет. Дали в енергийната сфера, дали в... Няма да влиза в други сфери, но най-вече политическата и енергийната. Това са две неща, които според мен трябва да си ги пазим, тъй като никой няма да мисли за нас. Никой не ни е длъжен. Виждате, едни германци правят ходове назад, отварят си въглищата хората, само и само за да могат да оцелят. Защото и те бяха тръгнали по някакви утопии, които очевидно не стават толкова лесно и сега плащат цената всички. Те първо ще видим всъщност кой какви решения ще взима и как те ще се позиционират на европейско ниво. А кажете ни само, тази висока инфлация може ли да бъде спънка към еврозоната и датата 1 януари 2024? По принцип да. Това е голям проблем, тъй като ако се вземат основните критерии, които трябва да са трите големи държави, трите най-добри държави, средно с малко проценти, ние не попадаме вътре. Но трябва да ви кажа, че има две лобита в европейския, на еврозоната. Едното е френското, което не го интересува да имате висока инфлация, иска да се разширява еврозоната, за да изглежда, че има живот в нея. Другото е германците, които не искат да плащат за някой, който живее разгулно и немърливо в финансите си. Нас не ни устройва да ни приемат просто политически и да ни правят някаква мечешка услуга. Ние трябва да имаме здрави финанси, да си укротим инфлацията чрез създаване на ген капацитет и париране на всякакви, като теглиш дълг отвънка, допълнително си наливаш инфлацията. Трябва да не теглим дълг отвънка. Тоест, ние трябва да си правим разумните неща, защото може да си във валутен съюз и то някакъвто иде и да си пак да си двойкар, пак да имаш дългове. Ако нямаш собствена енергетика, ако не работиш много, ако не спестяваш, ако нямаш човешки капитал, това, че сме в еврозоната, няма да ни помогне. Фискална стабилност и добра икономика. Да, и стабилна енергийна стратегия. Добре, благодаря ви за този разговор. Свободи се продължава. Вижте какво остава да видите.